Това ще. Здравейте, аз съм карикатурист от Халид Куртулмуш, Айтосло. Роден съм в Родопите в село Бойно. Като много малък наши са съседили в град Айтос, затова се подписвам като айтослия, така ме познават и в Турция. Около 15-16 години активно се занимавам с карикатура. Преди около една година ние се запознахме с госпожа професор Нурджан Özgür и заедно с нейния екип поехме път в този проект. Този проект се състои от група карикатуристи и илюстратори, които живеем в Турция. Това, което ни обединяваше, това е, че всички си имаме връзки с България. Някои сме родени и израснали в България, някои пък са семействата им са се изселили през годините, те са родени в Турция, но общото, което ни свързваше, това беше, че сме от България. Така че ние се обединихме покрай тая тема, всички доброволно се включихме в този проект. 28 души сме за сега, но това е вече нашата трета изложба. Пътят ни, каруцата по-скоро, таликата тръгна на път от град Ескишехир в Турция. Това беше нашата първа изложба. Втората беше в Бурса преди 10 дни. Това е третата ни изложба и за първи път се осъществява в родните ни земи, затова това е много по-уникално, много по-вълнуващо за нас. Искам да кажа още едно нещо, че винаги обичам да споменавам това в книгата на Габриел Гарсия Маркес «100 години самота». Там той пише, че за да принадлежиш на една земя, ти трябва да имаш свои хора под почвата. В тази земя. Ние всъщност си имаме под почвата и в България, и в Турция. Следователно, ние принадлежим на двете страни. Имаме си отговорности, имаме си задължения. Може да се погледне на този проект като част от тези задължения. Между нас има и карикатуристи и илюстратори. Също така искам да спомена двама души, трима по-скоро, включително на Вили Шевкелов. Те не са изселници, те са родени и са израснали в България. Единият е от Ардино, Айхан Хайрула. Той също е илюстратор на комикси, но се нарисува специално за нашия проект една карикатура. Другият е Хикмет Ефрахим от Шумен. Той също ни подаде подкрепа за този проект. Така че се стигне до ден днешен. Концепцията на изложбата ни се постарахме по-скоро да е покрай темите на изселническите проблеми, общо взето битието на тези хора, които през времето са живели в България преди изселването, например като тютюна, като битовите ангажименти, които са техните затруднения в ежедневието. Така всичко са отразени в нашите карикатури. Вие ще може да ги разгледате и да видите по-подробно. Също времено може да прочетете и техните биографии и да се запознаете с всеки автор по-отделно. Да питам, може ли хуморът да бъде начин за преодоляване на историческите травми? Хуморът си има съответно много различни начини на изразяване. Има си толкова много различни жанри в само себе си, понеже хуморът, сатирата, карикатурата отричат всякакви догми, всичко, което им е натрапвано. Те са по-скоро от основата нагоре, дето се възвишава и изказва всичко, което го пробва в момента и искрено. И в карикатурата вие ще видите колко са откровени техните послания. И затова чрез карикатурата, чрез езика на карикатурата, която използвате, може да предадете много повече послания на много по-обширни маси, на много по-обширни общества. И според мен тези послания ще бъдат много повече впечатляващи и ще оставят много по-впечатляващи отражения върху съзнанието на хората. Затова, че много е ценно това, което притежаваме в карикатурата, това е нещо голям приоритет за художниците, които са включени в... Преселението ви, лично ваше преселение, повлия ли вашия творчески път? Често ви сте емигрирали и в други градове, съответно в България, и в Турция.
И аз когато завърших художествената гимназия в Сливен, имах много големи мечти, исках да стана голям художник. Това е, нали, всички тези мечти са на всеки ученик в това време. Но точно преди да кандидатствам в академията и дори в Великотърновския университет, започнаха тези масови изселвания и всички мои такива мечти се срониха, ако мога така да се изразя. И след заминаването им, аз бях в казармата в Бургаско, град Дебелт, и като заминах, първоначално ни трябваше, нашия приоритет беше първоначалното оцеление. Затова през този период, първоначално, ние нямахме толкова много време, тази свобода да размишляваме, да рисуваме по-свободно, така както искаме. И трябваше да оцелеем и бяхме принудени да работим където и както и да е, само целта ни беше да оцелеем. Това, разбира се, се отрази върху творческия ми живот, понеже не съм рисувал около 5-6 години и това наистина не се отрази много лошо. А след време, когато открих карикатурното изкуство, и забелязах, че това е най-добрият начин за мен, който ще може да ме включи в творческия живот и да се изразя чувствата, просто след мирогледството ми всичко беше много по-лесно чрез карикатурата да се изразя. Мисля, че понякога някои случайности, понеже много случайно бях се включил в карикатурния свят, имат много по-голяма стойност, много са по-значими в творческия живот на един художник. Имате ли познати тук в България, художници? Познати? Осъществявате ли връзка с тях? Да, в Сливенската художествена гимназия повечето са изтъкнати художници. Ние винаги поддържаме връзки с тях. И всеки 5 години си имаме и сбирка на гимназията на выпуска. Но съм същевременно член на Съюза на българските художници, секция карикатура. Участвам в техните мероприятия, в годишните им изложби, в конкурсите. Например, скоро бях член на журито в Кърджали, имаше конкурс на тема Хугна. Сега, днес е последния ден на участие, имаме също така конкурс в Арден на тема Дяволския мост и природните забележителности на града. И за първи път в региона ни се постарахме да направим такъв проект. И мисля, че ще се получи нещо уникално, понеже целта ни беше да разпознаят, повече хора да познаят региона в Родопите, в Ардена. И най-интересното беше, че първата карикатура дойде от Уругвай. И днес забелязах, че една от карикатурите е от Австралия. А сега имаме и карикатури от 5 различни континента. И скоро ще бъдат обявени и резултатите и мисля, че това ще бъде за пример и за другите общини в региона.